И в деня на свети Иван Рилски чудотворец с водосвет беше осветена новата икона в църквата на варненското село Круша. Миряни се събраха в храма, запалиха свеж за здраве и се помолиха за късмет и повече светлина в живота, както и да се върне предишната слава на селото, като водещо в овощарството. Село Круша е едно от най-китните в община Аврен. Земята и горите му се простират на повече от 6000 декара земя. Въпреки това в селото живеят едва 50 души. Наричат църквата си една от най-ценните си придобивки, защото е издигната предимно с дарения и всичко е минало през ръцете им. Събираме се събота и неделя. Не е имало храм в селото. Ползвали са някаква стаечка тук в някаква къща, в последствие в училището. Това е история, които са ми го предали по-старите хора от селото. Но това нещо се случи 2004 година. Искам да пожелая на всички миряни, не само в този район, а и въобще, на този особен ден, защото е ден не просто на светия, а на небесния закрилник на българите. На всяка българска душа искам да пожелая повече светлина. Христос казва: вие сте светлината на света, вие сте солта на земята. Нека в българското битие, навсякъде, където има българи, в Канада и в Стария свят, в Европа и тук, в тази енория, дали са възрастни, дали са млади, повече светлина в мисълта. Искам да благодаря на всички миряни от село Круша, които дариха средства, за да може да присъстваме на този светъл празник за освещаване на иконата, нарисувана специално от Коста Малев от село Китка. Искам да благодаря на община Аврен и лично на кмета Емануил Манолов за прекрасната икона, която дариха на нашата църква. Да благодаря на най-възрастния жител на нашето село и съвременник всъщност на преместването на селото от 1922 година с указа на цар Борис III. Аз съм ръстник на село Круша. Роден съм в старото село. Изнесен съм на 8 дена в новото село. Създал съм тази паметна плоча в знак на признателност на нашите правци за бъдещето на селото. Цял живот ли сте живели тук в Круша? Почти цял живот съм живял. Аз съм и първият образован човек на село Круша. След храмовия празник хората се готвят за следващия, този на село Круша. Тази неделя домовете им отново ще се напълнят с гости, деца, внуци и правнуци. Защото, колкото и малко да сме останали, корените ни са жилави и вярата ни крепи, напомнят за себе си постоянните жители на село Круша.